И какво става, дами и господа? Аз съм Васко и добре дошли в днешната топ класация. Днес искам да ви представя топ 7 неща, невероятни неща, които може да откриете само единствено в Китай. Нека да започваме, като първото от тях е цели акули и крокодили. В местният магазин, например, се продават цели акули и крокодили. Въпреки че хората ядат само определени части от тези животни, няколко китайски магазина са забелязани да ги продават цели, при това с отворени усти. Колко интересно! Аз бих се насрал, честно казвам, ако ги вира. Второто нещо, което може да се срещне в Китай, са кенчета със свеж въздух. Не е тайна, че пак заради тези огромни задръствания, а и не само, въздухът в Китай е доста мръсен. Поради високите нива на смог, в цялата страна китайските магазини продават консервиран свеж въздух. При това в няколко различни вкуса. Това мисля, че трябва да го направят в София по-точно. Имахме бати големия смог преди няколко дена. Третото нещо, на което може да станете свидетели в Китай, са живи раци в метрото. В метростанциите на някои китайски градове пък има вендинг машини, които продават живи раци в пластмасови кутийки, държани при постоянна температура от 5 градуса. Четвъртото нещо е, че там е доста рядко да видите Starbucks, но пък доста често може да видите T-Bucks. Това е китайска верига от... създадена от образа на американския Starbucks, те предлагат различни видове топли и студени чайове. Може би едно от най-странните неща е това, което заявява нашата пета позиция, и това е сватба с краден труп. Сюжет от фантастичен трейлър или ежедневие, организирани групи в страната крадат и продават трупове за хиляди долари на семейства, които планират да организират бракове за своите мъртви, неомъжени млади роднини. А защо? Само местните биха могли да отговорят на този въпрос. Това е супер крипи, това е супер странно. Да, държава е много странно. Шестото нещо, което може да засечете в Китай, са къщите на нокти. Това са домовете на жители, които отказват да се преместят от своето място, така че строителните работници са принудени да оставят сградите недокоснати, като ги заобикалят. Тоест, пичовете си правят строежа и по средата има приедно една малка къщурка, или къща, или блокче, или what the fuck, тия са ненормални. И последното седмо нещо, което можеш да станете свидетели в Китай, са фермите за хлебарки. В Китай хлебарките се отглеждат и се използват в медицината. Това е процъфтяващ бизнес, доказан като чудесна инвестиция, от която могат да се изкарат доста пари, а аз мога окончателно да се издрайфам, да повърна и да получа някакъв сърцетуп, само като видя тези гадост. Тъй хора, надявам се видеото да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите едно палче нагоре, да се абонирате за канала и да продължавате да ме подкрепите, защото като вие ме подкрепите, аз ви обичам. И има такава взаимна любов. Тя е много приятна. Много готино чувство. Също така, за първи път съм без камера, защото мисля, че така се получават по-лесно фактите. Не по-лесно, а по-точно по-готино, тъй като много кринжвам, като си гледам лицето, когато не снимам влог, снимам просто някакви шибани факти. И също така не снимам гейминг, защото ми се преба микрофона и в момента използвам микрофона от телефона, за да заснема този клип. Така че, дайте едно палче нагоре. И don't hate. Скоро ще се завърнем из гейминга. Bye-bye.